Oye, oye. Хайде, стига, тате, беги назад, че се намокриш. Седи ги гледе. Хайде. Искам. Че паднеш? Оги. О, от. Папа. Ок, защо ли летеш? Хайде, стига, оги, беги натам. Стига. Че се намокриш, бега нагоре. Бегай оттам, Оги! Бегай оттам нагоре! Бегай нагоре! Ще паднеш у реката. Оги, бегай казах, бе! Бегай нагоре, бе! Бегай нагоре, бе!